Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Разговорът ни с Димитър Вучев, водещ на предаването Бизнес Дейли по Телевизия Европа и главен редактор на списанието Бизнес Куатърли. Продължава с основен акцент и поглед към световната икономика. Разпада ли се светът на глобалната икономика или има енергия той да бъде съхранен, да бъде укрепен, и как въобще може да стане това в условията на все по-изострещи се политически и колкото и да е парадоксално за 21 век идеологически противоречия. Между другото, колега Вучев, преди да продължим по тази тема, ето още един елемент, който е повод за много голямо безпокойство. По-така зрелите поколения си спомнят, че вестник Гранма в Куба беше органът на Кубинската комунистическа партия. Той и сега продължава да бъде, разбира се, е такъв. Ето първата му страница, декларация на Революционния комитет да бъде прекратена агресията срещу Венецуела. По-надолу в статията се говори за това, че Хавана осъжда опита за преврат, призовава хората да защитят достиженията на социалната политика на чавизма. И какво ми връща като спомен такава публикация? Вие сте млад, но може би сте чувал. Основно кубински войски се бяха включили в гражданската война в Ангола, когато се водеше битката между МПЛА и УНИТА. МПЛА бяха просъветската партия с лидер Агустино Нето, и кубинците просто си пращаха войски и се включваха много активно в гражданска война. Да не дава Господ да им мине подобна мисъл и сега, ако се наложи. По принцип тя мисълта може и за съжаление вероятно и минава, но времената са съвсем различни. Ресурсите, с които Куба разполага като държава и изобщо целият геополитически пъзъл е на съвсем различно ниво. Куба в последните години след смъртта на Касто, по-големият от двамата братя Касто, е в съвсем различна позиция спрямо това, което е била за годините, в които вие говорите. Говорим, разбира се, в момента за едно затопляне на отношенията под някаква форма, най-вече в предишното ръководство на американската държава. С Куба говореше се за свободна търговия между щатите и Куба, така че Куба се намира в една съвсем друга позиция, съвсем друга и позицията спрямо Русия към настоящия момент. Русия, казват. На Куба. Само че една особеност. Русия наследи Съветския съюз като правоприемник. Съветския съюз и то през последните години практически скъсваше тази връзка с комунистическа Куба, но да кажем до 83-та-4-та година, да, преди Горбачов, преди перестройката, да, бяха много близки съюзници. Сега обаче Куба поддържа този режим не благодарение на Русия, която всъщност няма нищо общо с комунизъм, тя е една крайно дясна имперска конструкция, а благодарение на Китай, на китайския социализъм с китайска специфика, който впрочем вижда своеобразен плацдарм за разширяване не просто на влияние, а за утвърждаване на този модел в Латинска Америка и през Куба. И от тук възниква един много особен въпрос. Възможно ли е Куба да стане лабораторна играчка на Китай в опита да съхранят режима на Мадуро и да получи подкрепа финансова, инфраструктурна и всякаква материална, разбира се, не от Москва, а от Пекин? Напълно права е така логиката и размишленията, в които вашата мисъл върви. Логично е, тъй като поради локацията на Куба, близо до Съединените щати в Карибския басейн, това е една апетитна хапка за всяка една империя, в случая китайската, която има желание да се противопостави по някакъв начин на хегемона, да, политическия и икономически хегемон в последните няколко десетилетия, който е Съединените щати. Естествено, най-вече поради локацията, въпросът тук е Куба като държава,
кой, така да се каже, кой от двата по-големи братя би могла да избере и кой би бил по-изгоден за нея към настоящия момент? Близостта с Съединените щати и всичките капитали, които могат да потекат най-вече по линия на туризма към Куба, разбира се, са логичното нещо, което би следвало да избере, ако се гледа чисто икономически, финансово. Ако не управлява такъв режим. Ако не управлява такъв режим, в интерес на истината, режима доста поумекна в Куба в последните години. Изобщо не е това, което беше при Фидел Кастро, неговия брат Рау Кастро, поради най-вече икономически затруднения, далеч по-малки естествено от това, което наблюдаваме в Венецуела, но пак икономически затруднения, той беше принуден по някакъв начин да стопли отношенията с Съединените щати. При предишната администрация на президента Обама бяха направени наистина такива стъпки, които в интерес на истината продължават и към настоящия момент. И голяма част от туризма в Куба, Варадеро и други курортни селища са на практика се владеят от американски частни компании, които са построили там хотели. Което е пример за глобализация в условия на идеологическа конфронтация. Така е. Ама преносим ли е този модел сега и към света, към Европа в частност? От страна на Китай? Не, от страна вече говорим на формулата, защото много силно впечатление ми направи. Нямаше изказване, в което да не се подчертава риск от задаваща се безпримерна криза. Говоря за Давос. В този ред на мисли, така Франция и Германия правят опит за изграждане на някаква дори и политическа, но и икономическа по смисъла на договора превенция срещу такава криза. Но виждаме как се надига особен вид противодействие срещу техния съюз. И това би трябвало по-скоро да ни дава повод да се опасяваме, че усещането за несигурност ще продължава. Усещането за несигурност, да, от една страна спомена за 2008 година е напълно на лице и хората винаги са с едно на ум, защото последствията след 2008 година за глобалната икономика бяха изключително тежки и те бяха в интерес на истината на за част от мерките не бяха особено адекватно политически взети, за да може да се излезе по-бързо от тази криза. В този ред на мисли самите политици са наясно за ефектите, които ще има върху тях от една подобна криза и превантивно започват да говорят за нейното бъдещо идване. Сега, ако погледнем... Не за първи път. Има една книга, тя ми стои в библиотеката с заглавие «Кризата идва». Това е преди 2008. Очевидно, този тип кризи в една или друга степен са предсказуеми, както е и сега. Те са предсказуеми до толкова, доколкото ако погледнем историческите данни, ние ставаме свидетели на подобен тип кризи, разбира се, някои по-големи, някои по-малки, но подобен тип кризи приблизително през десетилетие, ако погледнем от началото на миналия век до сега. Подобен тип кризи идват. Разбира се, част от тях са били гарнирани в годините с политически и военни, за съжаление, конфронтации. За съжаление, по принцип, подобни сигнали би могло да има, ако пак направим препратка към Латинска Америка, би могло да има и към настоящия момент. А ето това е много интересно. На ниво Европа, разбира се, това нещо не е на лице. За щастие, дори в такива по-турбулентни места, като да кажем Балканския полуостров и фокус към Македония, Сърбия, Косово, Албания. Македония там... ще следим днес какво ще стане в гръцкия парламент. Дори там, което е така турбулентната зона, можем спокойно да кажем, на Европа и разбира се, ако добавим и Украина, дори там към настоящия момент няма сигнали за такива военни противоречия. Така че по-скоро ние говорим за икономически и, разбира се, идеологически конфронтации на места. Ще ви върна към нещо обаче, което е много важно в казаното от вас. Подобен вид кризи са били гарнирани и с военно надграждане като сблъсък. Първата световна война е емблематичен пример. Тя започва като европейска война. Да. Дори така се е наричала, преди да се включи Удро Уилсън, президент по това време на щатите, с съответно своята концепция и плана си от 14 точки. Сега, ако без претенции, разбира се, да бъдем някакви зли, мрачни пророци, но възможно ли е регионален военен сблъсък от типа на европейския формат на Първата световна война, само че
в Латинска Америка. При това има един черен в своята прекрасност претекст – битка срещу една диктатура. За съжаление има подобни сигнали и съвсем логично е да си мислим в тази посока. Голямата спирачка, това нещо да прерасне в голям конфликт, се оказва факта, че дори две държави на регионално ниво, като Бразилия и Аржентина, които по исторически причини не са в най-добрата комуникация помежду си, в момента по линия на Венецуела и ситуацията там, те са затоплили безкрайно отношенията. Да, обаче тези, които подкрепят Венецуела, също, макар и да не са непосредствени съседи чак толкова и силни, но биха могли... Съседите Боливия, не ги... те са малък държавен. На фона на Бразилия, Аржентина, със сигурност, да. Но Мексико, Куба... Мексико, конфронтацията и по-скоро... Макар, че Мексико не биха... Конфронтацията между Съединените щати и Мексико в момента кара Мексико да бъде на страната на Венецуела в този конфликт и дебат. Това е по-скоро... Един военен сблъсък в Южна Америка първо би отклонил сериозно вниманието от опасението от икономическа глобална криза. Второ, по някакъв много извратен начин, вероятно би бил предназначен да стане отдушник. Има такъв момент, за съжаление, силно се надяваме, разбира се, това нещо да не е на дневен ред, но сигналите са такива, най-малкото по линия на факта, че и професор Купринаро го споменава в първата част, по линия на факта, че армията застава зад досегашният, ако можем така да го определим, президент Николас Мадуро. Когато армията е на страната, знаете много добре от историята, армията е на страната на някой от лидерите, там е и по-голямата вероятност този лидер да оцелее. Сега обаче, естествено, външният натиск ще бъде изключително сериозен, така че по-скоро според мен... Ел Национал има един такъв вестник. Аз откакто видях с нощи какво става и започнах да чета венецуелска преса, всеки може да си я чете. Има достатъчно и на английски език. С едно на ум. Но има нещо, което е представено като факт и това е нещо, което е много любопитно. Испания и Португалия стоят зад Мадуро, а те са членки и на НАТО, и на Европейския съюз. Това нещо, в интерес на истината, не съм видял подобни сигнали, твърде възможно е, но Европейския съюз като конструкт, като субект, по-скоро застава на страната на случая на... Още нищо не е казал Европейския съюз като субект и като конструкт. Разбира се, това нещо предстои да се дебатира. Само Доналд Туск излезе с позиция. Доста са държавите в Европейския съюз. Разбира се, част от тях може и да имат и друго мнение, но по-скоро везните ще наклонят към мнението на Съединените щати, т.е. че досегашният президент не е легитимен и трябва най-малкото да бъдат проведени допълнителни избори, нови избори, които да произведат вече истински демократично избран нов лидер. Да речем, че в някакви параметри тази криза бъде овладяна, не се стига до военен конфликт, намира се решение. Това е една от пожелателните хипотези. Възможно ли е система от такъв тип кризи да създадат предпоставки и за трансформация, пренагласа на световната икономика, така че и тя да омекоти предстоящата криза или дори да я предотврати? С изключително съжаление ще го кажа, но че няма винаги... как да стане. Не, винаги военните конфликти са били изключителен двигател и на технологията, и съответно и на икономиката. Това е бил един своеобразен локомотив, който е движил напред държавите и икономиката. Естествено, самите държави в период на военни действия пренастройват икономиката си по съвсем различен начин. Той в никакъв случай не е пазарен, той е цяло команден, но това е за целите. Но това е също модел, който трансформира. Модел, който е в краткосрочен план може и да е устойчив и политически и всякак, но в дългосрочен план, разбира се, изцяло не работеш, най-малкото експеримент на Съветски съюз да е доказателство. Няма, разбира се, няма нужда, но това е един модел, който по принцип тласка икономическото развитие, за огромно съжаление, отново казвам, напред. Така че, по принцип, всяка една държава и икономика, нейният уражен сектор, ако може така да се каже, и отбранителен сектор,
е един от основните двигатели. Виждате Съединените щати, ако погледнем структурата на разходите на американската държава, немалка част в процентно изражение в фокуса и в контекста на уражения или отбранителния сектор, което я прави в известен смисъл и най-голямата икономика в света. Така че икономиката, за съжаление, е такава играта, че върви напред благодарение на военните конфликти. Вижте обаче какво стечение на каузи и на обстоятелства. Битка за демократична кауза срещу една диктатура. Битка в момент, в който има елементи на сериозна криза в латиноамериканския сегмент. Битка за доказване на Жаир Болсонаро, новия президент на Бразилия, не просто като десен консервативен президент, но и като човек, който е много близък съюзник и през едно такова действие би доказал близост до Вашингтон. Всичко това води към подобно разсъждение, каквото направихме. Да, при всички положения Бразилия се намира в една нова роля. Осмата най-голяма икономика в света, можем да кажем спокойно, повече от 15 години, да не кажа и повече от 20 даже, беше в една така незавидна кондиция с ръководство изцяло социалистическо. Да, Дилма Русев, преди това Игнасио Лула. Да, ръководство изцяло социалистическо, естествено на моменти не чак толкова в ляво, на моменти твърде в ляво, но това доведе държавата до една вътрешен план, а съответно, разбира се, и в регионален, до една незавидна кондиция. Сега мерките, които се предприемат от Жаир Болсонаро, са нещо, което иска да върне на първо място силната позиция на вътрешно ниво на държавата и, разбира се, последствие в регионален план, тъй като това е най-голямата държава в региона, чисто в териториален принцип. Между другото, петата най-голяма държава в света. Точно, да, абсолютно. Той има всички аргументи да тръгне към такива действия. Разбира се, и всички, които не са удобни и политически, и икономически между в региона, другото, би следвало да се съобразяват. Ако не се лъжа, присъства в Давос. Да, присъства. Той направи една от така, включително от първите речи. Реч, която, разбира се, той, бидейки президент буквално от на няколко седмици, нямаше как да не бъде там. Той трябва да се заяви гласно пред света, така че това беше една трибуна, която той абсолютно нямаше как да изпусне. Неговата реч беше, можем да кажем, предвид така, това, което наблюдавахме от него, включително и в предизборната кампания, напълно очаквана реч. Той дефинира себе си като десен, като консервативен, като човек, който ще промени мирогледа, включително на бразилците, които години наред бяха с твърде социалистическо мислене и твърде много разчитаха на помощи от държавата. Сега вече Бразилия се отваря чисто икономически към една съвсем различна траектория, която е в фокуса и е пазарната икономика, стимулиране на предприемачите, по-ниски данъци, такива неща, които включително и Тръмп въведе в началото. Които един десен политик и дясна политика просто прилагат и развиват. Прилагат и развиват. Между другото, сега, може би е рано, може и да съм пропуснал, защото не го гледам и слушам непрекъснато Давос, макар че в сайта на агенция Reuters има едно прозорче лайв, където го предават, да. но не видях да става дума за кризата около Венесуела, поне аз не видях. Не, в никакъв случай не беше на дневен ред, макар че ние сега вече, разбира се, от позицията на станали свидетели на непосредствените събития, ние можехме да разчетеме сигналите политически и, разбира се, и включително икономически за едно подобно действие. На първо място самият Болсонаро при стъпването си в длъжност спомена, че в регионален план има някои държави, които не са тези спътници, партньори, да, които би следвало да бъдат. Това беше един от първите сигнали. И втория сигнал беше през миналата седмица правителството и президента в Венецуела покачи за пореден път, разбира се, но се случи точно сега и минималната работна заплата, и социалните помощи, и реверанс, ако можем така да кажем, към самите господаватели. Това нещо се случи буквално дни след като Болсонаро изрече тази въпросна реплика, че партньорите в регионален план не са тези, които би следвало да бъдат. Така, имаше знаци подавани, разбира се. Подавани знаци имаше, така че да, разбира се, това беше някакси очаквано.
Да. Ще ни прекъсва ли, Сашо? Не, показва ни пръст, не мога да видя кой подред е. Я, да, естествено. Може ли такова нещо? Може ли такова нещо рано сутрин без Сашо? Единственото хубаво в случая е, че новините, които предстоят, има смисъл не само да се чуят, но и да се наблюдават, защото освен да се чуе, има и какво да се види. Убедете се сами. Благодаря на Димитър Вучев. Кристално, пристално, детайлно внимание към образа, който ще опредмети информационната емисия.